Днес на гости ми е Калоян Божанов. Последните няколко месеца разсъждавах колко много его има дори в някои от книгите на някои автори, които са написали книга просто за да покажат себе си, а не да дадат истинско знание. Кажи, защо е важно да гледаме истината през очите на душата? Колко загубени мъже има. Защото липсващия баща, нездравия модел на бащата, който е бил там, но е бил емоционално отсъстващ, това оказва влияние особено на мъжете. Когато откриваме истината, истинската истина през сърцето си, ние се свързваме с живота. Партньора ти е огледал на това, което ти трябва да израснеш за себе си, за да достигнеш до твоя потенциал и да се чувстваш свободен. Отваряме ли кутията на Пандора? Хората, ако не са готови да преживеят голямата криза и да разширят вътрешно контейнера си на удържане на емоция, т.е. те тогава съзряват емоционално. Да. Здравейте, приятели! Аз съм Габриела Стоянова. Вие сте в YouTube канала Тайната градина, където си говорим за йога, за анатомия, за поезия, медитации, психология. Днес на гости ми е Калоян Божанов, с който ще си говорим за метода на семейните констелации, за заплитанията в живота на хората, за повтарянето на житейските съдби на предците ни, особено на тези с трудни съдби. За това как семейните констелации помагат, за да се разплете този пъзел и да се нареди. Калоян Божанов е психолог и гешталт психотерапевт с над 10 години опит в индивидуално и групово консултиране. Той е фасилитатор по метода на семейните констелации. Има множество специализации и обучения, като лечение на детски травми и работа с вътрешното дете, страхове и сенки в партньорството. След дипломна квалификация по сексология към Пловдивски медицински университет, множество обучения и тренинги по метода на семейните констелации. И сега нека да му кажем здравей, Калоян. Добре дошъл. Здравей, Габриела. Много ми е приятно да бъда твой гост днес. Много ми е приятно и на мен. Ще ни разкажеш ли какво представлява методът на семейните констелации накратко? Не знам дали ще мога накратко, но ще се опитам. Методът е много интересен. Той тръгва от Германия. Берт Хелингер е неговият основател. Вече преди около 40 години. За съжаление, Хелингер почина преди 7 години, 2019 година. Много интересното в него е, че той наблюдава чистата динамика на племената Зулу в Африка. Той е бил християнски мисионер около 15 или 16 години. Наблюдавал е чистата динамика как на самите взаимоотношения в групата, в самото племе. И тогава, когато се връща в Германия, започва да учи психоанализа, семейните фигури и след време той комбинира всичко това като знание и създава метода. Реално метода е наистина много интересен. Някои хора много го отричат заради шаманизма, който виждат в него, дълбочината. Дори аз, когато учих в университета преди години, в един от предметите ни, който беше психотерапия, трябваше да изберем школа, за която да пишем и да говорим. Така ни бяха дали като право преподавателите. Аз тогава вече го учех метода и избрах естествено да пиша за него, тъй като бях изключително впечатлен от него и от всичко това, с което започна да ми помага дори на самото обучение. Спомням се, че написах може би около 10 или 12 страници. Моята преподавателка така беше доста изненадана, защото те не го познават в университета. Тогава въобще не го познаваха, дори някои преподаватели го отричаха, но естествено имах отлична оценка, защото аз бях написал абсолютно всичко като теория, нали, което вече бях научил. Той е много, как да кажа, има само 3 постулата, 3 закона в него, но въпреки това е изключително точен. Но е точен, когато всъщност самият човек, който борави с него, има дълбока интуиция и дълбоко свързване с полето. Тъй като
Хелингер говори за това поле, което се създава, когато се работи с метода. Рупърт Шелдрейк всъщност е този, който говори за първи път за морфогенетичните полета. Морфогенетичните полета, да си представим пасажите риби в океана, как се движат една до друга, без да се удрят. Това е тази информация, която се предава на едно несъзнателно ниво във вида. И това е и в човека. Именно затова Рупърт Шелдрейк го извежда като примери и всъщност Хелингер по този начин обяснява на хората и ние също, разбира се, какво е това морфогенетично поле, каква е тази магия, която се случва, когато, например, в семейна констелация в група, констелатора помоли някой да представлява, например, неговата майка, баба, и когато човека влезе в тази енергия, както го наричаме, в обувките на този човек, той се свързва на едно дълбоко ниво с преживяванията, въпреки че не познава този човек. И тогава започва магията, в кавички, защото повечето хора, когато не го разбират чисто теоретично, те наистина си мислят, че е шаманизъм и магия. Сещам се за една много интересна случка в университета. Имахме една колежка, която аз много харесвам. Тя е много такъв ерудиран и много начетен човек. Си спомням колко скептично ме разпитваше за метода. И аз, тъй като винаги съм такъв по-деликатен и скромен човек, и казах, отиди и опитай. Няма да забравя никога как тя се върна след констелационна група, на която е ходила, и каза: Калян, повече няма да си позволя да се съмнявам в това, което ти казваш. И наистина беше изключително впечатлена заради това като резултат, което беше получила. Но просто хората не трябва да имат очаквания, защото полето ще подаде или ще се случи това в констелацията, за което само човек и неговата душа е готова да се случи. Полето не лъже. Да. Би ли ни споделил какви са, ти спомена, че има 3 основни принципа на семейните констелации, би ли ни разказал за тях, да ни кажеш малко повече за 3 основни принципа на семейните констелации? Разбира се. 3 основни принципа са, Хелингер ги извежда като закони: закона на реда и иерархията, закона на принадлежността и закона на даването и получаването. Ще обясня малко повече за тях. Закона на принадлежността е това, че всеки има право да принадлежи в системата. Тоест, една семейна система е винаги в баланс, когато всички нейни членове, било то родени и неродени дори, принадлежат и биват признати. Тяхното място бива признато. Казвам неродени, защото много често в семейните констелации, когато има аборти или пък хора, които по някакъв начин са били с тежка съдба, много често ги изключват. Като тежка съдба, това могат да бъдат хора с различна сексуалност, хора, които са избрали да се замонашат и отиват някъде в манастир, хора, които са били с психични заболявания и по някакъв начин системата ги изключва. Много често ги изключват заради срам. Една от най-трудните емоции за преработка. И този закон реално, когато не бива спазен от семейството, дава много заплитания. Вторият закон е реда и иерархията. Тоест, тези, които са преди нас, предците, те са първи и те са по важност по-значими, защото са първи, те са предали живота. Тоест, живота е достигнал до нас благодарение на тях. И третия закон, закон за даването и получаването, той е така, има своите няколко аспекта. Единият аспект е, когато става дума за родители и деца. Там той не е реципрочен. Какво значи това? Ние не можем да върнем живота на нашите родители и заради това идва тази нереципрочност. Тоест, ние сме получили живота от тях, но ние няма как да им го върнем. Ние можем да го върнем към нашите деца, към бизнеса ни, към всичко това, което творим в света. Оттам също има доста заплитания, защото Хелингер извежда един термин, който е сляпата любов. Децата толкова много обичат своите родители, че от любов винаги ще жертват себе си, за да спасят родителя, той да е добре. Ако родителя в един момент е болен или не могъл да се развие и нещо се случва, той е заплетен в своята семейна система, много често децата несъзнателно спасяват. От любов дават част от живота си или пък в някакъв момент буквално повтарят съдбата на родителя си.
И затова аз много често, когато работя с клиенти или когато на други интервюта съм казвал, винаги апелирам хората да поемат отговорност, особено родителите, когато са млади, за своята, как да кажа, за своето развитие, за своето емоционална зрялост, за да може те да не предават този несъзнателен товар върху децата и децата да могат, когато живеят в такова семейство, което е поело отговорност, те всъщност развиват своя потенциал. И съм много щастлив, че клиентите, които идват при мен, са млади хора и млади семейства, които идват точно с тази цел, защото не искат да предават товари на децата си. И все повече, наистина, младото поколение родители започва да мислят точно от тази гледна точка. Другия аспект на самия закон за даване и получаване, той е свързан с партньорските взаимоотношения. Там много често те са реципрочни, 50 на 50. Няма как да ги премерим в точност, нали? Аз ти давам толкова пари, ти ми връща толкова пари. Там става дума от гледна точка на ниво енергия, нали? Ако мъжът в един момент в семейството е този, който носи средствата, много често, за да е реципрочно, жената пък ще е тази, която да дава уважение, подкрепа към него или пък към дома по някакъв начин. Но то буквално в едни взаимоотношения се усеща този баланс. Когато наистина той е на лице, самите взаимоотношения много често са хармонични. Благодаря ти. Ти спомена за тази осъзнатост, която е важна да имаме, за да може децата ни да живеят собствения си живот. Кажи, защо е важно да видим, да гледаме истината през очите на душата, а не тази през съзнанието, през ума, през неговите рационализации, заблуди. Защо е важно да видим истината през този поглед? Защото погледа на семейните констелации е един по-висок поглед, поглед отгоре, погледа през очите на душата. И знаем, че тя често е обратна на тази истина, която ние живеем. Знаем как една напомпана с мускули жена или пък много успешна жена или мъж в кариерата си често е едно малко дете по отношение на личния си живот, по отношение на партньора си. И тази истина няма ли да ни разстрои, да ни обърка? И защо е нужно всъщност да се объркаме понякога? Това ти си и психолог, и психотерапевт ще ни кажеш това объркване колко е важно. Всъщност... Много ти благодаря за този въпрос, защото наистина е много ценен и важен. Откъде да започна? Колкото повече един човек е успешен, толкова повече в някакъв момент той може да е стигнал до такава позиция на успех през оцеляването. Тоест, много успешни хора, с които работя, тъй като последните няколко години работя с доста CEO-та, управители на фирми, висши мениджъри, забелязвам много това как там е изградена структурата, през травма констелациите много често се разглежда няколко позиции. Оцеляващата позиция, която винаги е мъжка, позиция на един борец, на един човек, който не спира да се бори с зъби и ногти в този живот, за да успее. Много често това е от дълбок страх за несигурност, за оцеляване. Другата позиция е наранената ни позиция в нас, която много често е вътрешното дете или женска структура, емоционалността ни. И те много често винаги са в конфликт. А третата позиция е здравата част. Има една четвърта позиция, която така обхваща всички тях, това е личността. Много често пред тези хора наистина има огромен страх от капитулация. Капитулация какво ще рече? Те да се отпуснат и да се доверят на живота. Забелязвам, че много хора от тях са имали много дълбоки травми с семейството, с майката много често или липсващ баща. И оттам те просто взимат това решение да успеят, да се съхранят, да могат да не преживяват това, което са преживяли в своето детство. И оттам много често се формира един фалшив аз. Те се откъсват от душата си. Те се откъсват от сърцето си. И те много често са много ментални хора, много интелигентни хора, изключително интелигентни хора. Понякога съм се изумявал как успяват да ме лъжат дори в консултации, обаче аз имам много силна интуиция и сърце, през което хващам лъжата. И ако са успяли на една консултация, на следващата аз ги провокирам, за да ги завърна към техния процес, защото те реално са дошли при мен или при други колеги, които работят също с подобен тип клиенти, наистина да си помогнат. Обаче фалшивия аз
онова, което те толкова години са изграждали, то не иска да умре толкова лесно. То не иска да си тръгне. И те затова хем са дошли на процеса, хем в един момент го саботират. Защото дълбоко под това, което бихме направили в процес, за да може човека да се освободи и да влезе в своята душа, да влезе в истинското, е минаването през дълбока криза. Но аз самия съм минал през подобни неща в своята лична терапия, която датира от 2014 година насам, т.е. минавам вече 12 години през лична терапия, която е почти към своя край, защото последната година и малко, вече виждам как там нещата са много стабилни. Именно заради това така доста добре описах това, нали, като динамика при подобен тип хора. Но знаеш ли, за радост все повече такъв тип клиенти работят, защото осъзнават, че с оцеленческия тип поведение и режим няма да се получат нещата. Много от тях залитат към зависимости, към нездрави взаимоотношения, към много нарцистично поведение, което не е, защото тук искам една скоба да отворя, в пространството постоянно се лепва този етикет на нарцисизма навсякъде и не се разбива на части, защото едно е да има нарцистичен тип личност, друго е да има нарцистични травми и поведение, което не е свързано с личността. И някои от този тип хора много често имат такова поведение, но то е свързано с дълбоки травми. И всъщност те дълбоко в тях са добри хора, но просто са много наранени. И те действат от тази позиция на буквално оцеляващия. Тоест искаш да кажеш, че семейните констелации често разбуват скритото, тайното, изкарват го на повърхността, защото то всъщност води до сериозни заплитания в техния живот. И ще дадеш ли примери за такива тайни, които блокират енергията в живота на човека, и как когато се, просто като излезе истината наяве, сякаш това отблокира житейската енергия, може би помага дори да се поема отговорност за живота, точно както едно малко дете, което е направило беля, иска да я скрие, да избяга от отговорност, но всъщност когато се признае какво е направило и когато вземе решение повече да не постъпва така по друг начин, енергията тръгва да тече по-леко и ресурсът е пред нас. Да. И се свързваме с него. Да. Това може да са дълбоко скрити изнасилвания в семейството. Може да е смърт, която се е случила назад в рода и за това не се е говорило. С нея може да е свързана много вина. Може да има убийства. Много често съм го виждал в семейните констелации, може да има убийства някъде назад в рода. Те много често след това довеждат в семейната система до някакъв вид психично заболяване. Заради насилието, което се е случило. Ако е вътре в семейството самото престъпление между членове на семейството, това също е такава причина за развитие на шизофрения в някои хора напреднали. И всъщност, ако тези хора са които носят тази съдба напред в семейството, са част от семейството на едни такива успешни хора или на хора, които по някакъв начин са дори познаваеми в пространството, естествено от срам това не се говори. И както казах в началото, когато има срам, когато за това не се говори, директно нарушаваме закона за принадлежността. Тоест изключваме някой. И когато изключваме някой, за съжаление, семейната система винаги е на принципа на хомеостазата, на хармонията в природата. Тя никога не търпи да бъде в дисбаланс. Тя винаги ще намери начин да е в баланс. Тоест, ако това нещо в сегашното поколение не бъде признато, много често след това дете по някакъв начин ще унаследи и ще започне да говори за съдбата на този човек. В нашето семейство, защото няма как да давам заради конфиденциалност примери от клиенти, затова винаги говоря от личен пример от нашето семейство и от всичко, което съм изследвал през времето за нашето семейство. Може да ми стане малко емоционално, защото така е тема, която през времето доста изследвах, но дядо беше така
през семейните констелации установихме, че е бил доста голяма жертва по някакъв начин и много често бившата жертва винаги става насилник. И по някакъв начин той беше изключен образ в това, което виждах в семейната система и всичко, с което аз работих последните буквално 9 години в констелативни такива сесии за мен самия. Виждах как това се е отразило изключително много на моя живот. И всъщност съм изключително благодарен реално, че въпреки трудния път, който съм извървял и толкова много проблеми, които съм имал заради това заплитане с неговия образ, аз реално толкова добре разбирам сега метода. Защото ако аз не знаех откъде толкова много, нали, тежко усещане, толкова много проблеми емоционални, какво ли още не, които съм имал през времето и търсих отговорите за тях, откъде идват, аз нямаше да разбирам толкова добре метода. Реално. И когато наистина има такъв член от семейството, който много често, ако е с силна енергия, той наистина беше с огромна енергия. Той беше овен, изключително такъв марсов характер. Тогава просто човек няма как да не се прояви това. Някой да говори за съдбата на този човек, някой да не се държи като изключен. Защото буквално аз имах нагони към смъртта. Преди 14 години се разболях на 22, тогава започнах да се занимавам с психология, за да мога да си помогна. Буквално лятото на 2012 година щях да си замина, нали, от този свят. И всъщност това разболяване ме накара да тръгна и да работя с себе си и да търся всички тези отговори, които днес така от 6 месеца насам работя върху първата си книга, да разкажа за хората, да видят какъв път съм извървял и че няма невъзможни неща, стига да имаш, как да кажа, да не съм циничен, да имаш волята и силата да вървиш по този път и борбеността да го правиш, защото наистина не е лек път, но се струва. Защото когато човек живее в един емоционален затвор, буквално чувствайки се като едно животно в клетка, той иска единствено да е свободен. И днес го живея наистина. Днес живея тази свобода, аз се чувствам и просто съм изключително благодарен на себе си за всичко това. И затова го дадох този пример, защото вярвам, че ще е вдъхновяващ за хората. Аз много ти благодаря, че сподели за твоя дядо. Всъщност правото на принадлежност е много основен принцип в семейните констелации, но то за нашите предци е и доста естествен принцип. Те много повече са го съблюдавали, отколкото ние сега. Ти спомена за твоя дядо, аз бих споменала за моята баба, която държеше в къщи, в къщата си. Във всяка една стая имаше портрет, снимки на дядо ми на стената. Един път в месеца тя палеше свещи за починалите в нашия род и споменаваше всичките или тези почти всички имена на хората, които са починали в рода. Тя някакси толкова естествено се свързваше с този принцип на семейните констелации, правото на тези хора да бъдат видяни, да бъдат държани в сърцата ни, че ние си спомняме за тях и се свързваме с тях и те са там, те са с нас. Обаче тези традиции сега не са толкова застъпени. Те бавно умират, не се проявяват и сега семейните констелации са точно като тази свещ, която баба ми палеше, за да си спомняме за тези хора. Какво смяташ за това? Много ти благодаря, че го разказа. Много ти благодаря и когато го видях и в предварителния ни разговор като въпрос, толкова много се зарадвах, че по този начин задаваш въпроса с личния пример от твоята баба, защото тук има много мъдрост. Наистина започват все повече хората да забравят, защото виждаме в какъв свят живеем на илюзии, на създаване на едни фалшиви образи. А всъщност онова минало, ето виждаме дори и тук в студиото снимките, миналото няма как, миналото това е корена. Ние няма как да имаме криле, ако нямаме корени. И всъщност, колкото повече ние пазим това, както твоята баба, тя чисто интуитивно на ниво естествения интелект на човека, който е свързан с интуицията. А интуицията, тя винаги пази онези архетипни, архаични поведения, които са поведения да запазят живота. Буквално Хелингер, една от книгите му е
в служба на живота се казва книгата. И тя говори точно за това нещо, как всяка една душа, която е свързана с истинското, тя има нужда да продължи живота. И това е смисъла. И всъщност този пример е чудесен с твоята баба и аз много се радвам, че го сподели, за да може хората да си дадат сметка, че новите неща, които излизат по някакъв начин, да, може да има някаква стойност в тях. Обаче, за съжаление, последните години книгите, които съм чел, които са били примерно от 1900 и някоя година и сега, примерно, които са били около 2000-та година, имат толкова разлика и толкова буквално последните няколко месеца разсъждавах колко много его има дори в някои от книгите на някои автори, които са написали книга просто за да покажат себе си, а не да дадат истинско знание и нещо, което е миродавно, нещо, което е свързано с едни принципи на живота. И аз затова вярвам толкова в семейните констелации, защото Хелингер всъщност той отива да гледа динамиката, чистия вид на едно племе, където не е урбанизирано, където няма его. Там просто са порядките на живота, порядките между хората. И аз затова толкова се развълнувах и ръкомахам, просто защото наистина изключително много вярвам в това и го виждам. И когато аз го приложих в своя живот, когато ние сега го приложихме в нашето семейство, просто канала на любовта или този спокоен, тази спокойна хармоничност на любовта в семейството, ние живеем сега в нашето семейство. След толкова години на една такава вътрешна семейна война. И надявам се повече хора да го чуят това и да си дадат сметка, че онези съвременни, дори не искам да ги наричам New Age, а просто съвременни заблуди, които все повече настъпват, няма да траят дълго. Аз съм сигурен, че хората, които са съзнания, които са с доброта, с сърце, те все повече ще взимат, повече публичност на преден план, за да могат да събуждат хората. И да ги връщат към наистина това, което е истинското. Да, ако правилно те чувам, тези съвременни заблуди в обществото са нещо като нагона, вие психолозите говорите много за него, този нагон към смъртта. Точно така. Докато когато откриваме истината, истинската истина през сърцето си, ние се свързваме с живота. Ерос. Нагона, Ерос и Танатос, както Фройд ги разглежда, и всъщност точно тогава ние се свързваме с Ероса, с нагона към живота и към любовта. А тя винаги е през сърцето. Винаги. И твоята баба със сигурност е била човек с голямо сърце, когато толкова много е усещала и е чувствала кое е правилното, как трябва да бъде признато с тези ритуали. Защото тя буквално е правила тези ритуали, защото много често и семейните констелации в такъв групов формат, не само, дори и в индивидуален формат, тъй като аз години наред работя, защото съм такъв човек, че нямах увереност да почна да работя в група. Признавам си го тук, нямах увереност. Може би заради зодиакалната ми карта и толкова много прецизност в нея и толкова много перфекционизъм, аз искам да изследвам през времето, да науча толкова много, че чак тогава да се пусна и да работя в група. И дори и в индивидуален формат с клиентите, когато работя по няколко принципа, които има в констелациите, или медитация в съзнанието, или с маркери на земята, там също има такива подобни ритуали, както старите хора са правили. Нали? Само че в констелациите са точно определени, които помагат на човека да извади потисната емоция, която е създала заплитане, защото заплитанията, както ги наричат констелациите, идват от непреработена емоция. Някой е чувствал обида към някой друг, някой е бил гневен към някой друг, някой е чувствал много болка или срам заради нещо, което се е случило, и оттам семейната система се заплита, канала на любовта не тече по правилния начин, а правилният начин да има уважение и благодарност един към друг, за да няма това заплитане, да има неутралност. Да има неутралност. Страхотно го каза. Може би да поостанем още малко на правото на принадлежност, защото примера, който аз дадох с баба ми, беше лесният пример. Да ги държим в сърцето си, защото ги обичаме и искаме да се свързваме с тях. Обаче правото на принадлежност има и трудна страна, защото даже и тези, с които не искаме да се свързваме, с тежките съдби, с неприемливото поведение и за тях трябва да намерим място.
И това е трудната страна на принципа, да ги държим и тях. Как да го правим? Обществото, ако ги маргинализира, ако ги изключва, защо ние трябва да ги държим да държим тяхното право да принадлежат, защо да го правим? Още малко да постоим с тази тема с трудната и част. Да, много ти благодаря, че го зададе и да ме върнеш буквално към това с дядо ми. Това беше наистина много трудния път аз да го приема в сърцето си, защото когато ти виждаш в едно семейство, ти си свързан с мира, аз винаги съм бил много миролюбив още от дете, когато виждах нездравата агресия, нездравия гняв, който се изхвърля към баба ми, и по някакъв начин това рефлектира и върху баща ми и майка ми, рефлектираше и върху нас. Аз затова и години наред после в терапията осъзнавах, че съм с PTSD от това насилие, което се е случвало, дори емоционално насилие, защото към нас почти нямало физическо насилие, но емоционалното. Аз съм изключително емоционален човек и благодарение на тази емоционалност имам тази силна интуиция. Но това нещо беше изключително трудно за мен през годините. Може би, да не кажа голяма дума, но поне едно 8-9 години ми отне напълно да го приема в сърцето си дядо и да разбера всъщност какво е стояло зад това негово поведение. И когато човек успее да го направи, той наистина усеща как дава място на този човек и разбира отвъд видимото като поведение, което е било. И аз тогава всъщност в една констелация, която беше миналата година, аз видях той как е бил жертва на обстоятелства в неговото семейство и тогава, обяснявайки си неговото поведение, аз наистина простих. И буквално преди една седмица направих един ритуал до село Орехово в пещерата Човешката дупка, в който ритуал беше свързан точно с него, да призная това, което е било и неговото място по един такъв архаичен начин в самата пещера. Това нещо наистина изключително ми въздейства. И някак си усетих буквално как аз просто пускам тази история. Единия ден сутринта вкъщи мия чини и направо си спомням на флашбек цялото ми минало и вътре усещам, че няма никаква емоционална обвързаност. Все едно всичко е там. Аз го виждам просто като един филм, който вече не ми носи тъга. И това сега ще го разкажа в книгата си по един такъв буквално вече необвързан начин емоционално. И от позицията на мъдростта, която е разбрана от този опит. И наистина е много труден път, когато този образ е бил по този начин, нали, така двусмислен образ. Той не беше лош човек. По никакъв начин не искам да прозвучи, че е лош човек. Той наистина беше добър човек. Той няма да забравя как когато бяхме деца, това е един от най-ярките ми спомени, който носи с такова умиление. Той връзваше косата на сестра ми, грижеше се за нея, връзваше и нежно косата и нас ни водеше да ни купи лукумени вафли в бакалията на село. И аз винаги, когато видя лукумени вафли, се сещам за него. И когато разбрах това, което му се е случило, наистина усетих това помирение. Тази вътрешна съгласуваност или това съгласие на душата. Съгласие по-скоро на душата. Тоест, изключеното, това, което изключваме, то присъства по някакъв начин в нас. Как присъства? В поведението много често. Когато, извинявай, че те прекъснах, но това, което се случваше, беше аз в някакъв момент да проявявам нездрав гняв. Също. И то като тинейджър, като дете към сестра ми, към баба ми, за което въобще не се гордея, но после с терапията аз установих и всъщност аз буквално се едно повтарях неговия модел, неговото поведение. И докато то не бъде разбрано защо е така и ти не се научиш да го владееш, просто нещата не се получават. Затова е важно човек да работи в терапевтичен процес, за да разбере откъде идва това поведение и да разбере това поведение сега, когато идва оттам, аз как да го направя да работи за мен, т.е. да бъде здравословно. Защото зад такова поведение има много енергия, има много сила. Да. И всъщност ние трябва да се научим, особено мъжете, да канализираме тази сила не в война, а в съграждане. Всъщност аз също имам такъв личен пример с баща ми, който до голяма степен беше изключван от сърцето ми.
заради поведение, което не одобрявах. И аз се развих като негова пълна противоположност. И чак след период на осъзнаване, след 30-те ми години, аз започнах да осъзнавам, че това, което съм изключвала от него като качества, то присъства в мене много силно. И започнах след 30-те ми години да започвам да давам място. Всичко това, което изключвах, аз се развивах като негово, като обратното на него. Аз започнах лека по лека да интегрирам тези неща, да давам място в сърцето си и да ставам по-цялостна, не на базата на изключването. И всъщност се оказа, че там по тази линия, по линия на баща ми текат такива дарове. Много се радвам. Страхотни дарове текат всъщност точно от там, от тия неща, които аз съм изключвала. Едно от тях е любовта, приемането, защото аз градях характерна, силна, неуязвима, независима жена и изключвах любовта, изключвах уязвимостта, всичко това, което всъщност е женското. И ми трябваха поне 10 години, за да почна лека по лека да интегрирам това изключено и да ставам просто по-цялостна. И в момента връзката ми с него е много по-чиста, с мен самата, защото той присъства в мен. Да. Аз съм. Ти беше казал в едно твое интервю, че ние не сме 50% майка си и баща си, а 100% майка си и 100% точно баща така, си. Защото ние носим и единия и другия в цялостност. Много се радвам, че го сподели, защото ето ти точно това каза, което всъщност наблюдавах при себе си и при много от хората, с които работя. Когато всъщност ние интегрираме и дадем място, точно там се отваря канала на даровете. Защото в семейните констелации се казва, както и в Библията, нищо, което където е текло, там ще тече. И нищо, което е в семейната система, не е изгубено. То просто чака място, за да се прояви. И мястото е, когато ние ухармонизираме и приемем всичко това, което се е случило. Ако ние сме тези черни овци, както ги наричат, които са натоварени с тази тежка съдба да преработят семейната карма и да разгледат тези модели. Защото много често, всъщност хора като нас, за съжаление или не, всъщност, защото благодарение на това, че ние успяваме да преработим тази карма, всъщност повеждаме другите и им показваме с личния си пример, че това е възможно. И за това сме днес и тук и говорим. И знаеш ли, едно от нещата, което днес си прочетох в едни записки, защото интуитивно усещах, че исках да ги погледна, беше нещото, което директорката на Гешталт института Елена Илиева, която е изключителен човек и е първата в България, която е въвела метода на семейни констелации директно от Кения, тъй като тя е била медицинско лице там и терапевт. Фамилни констелации България е академията, в която сега надграждам второ обучение, което е сертифицирано с международен сертификат към Германия. Тя каза, ние много често това, което родителите не са успели да развият, ние точно за това ги обичаме, заради техните дефицити, но ние след това много често искаме и развиваме. Несъзнателно. Онзи потенциал, който не е бил развит. И буквално, и всъщност, когато и ние приемем тези неща през нашето семейство, родителите, оттам тръгне връзката с целия род, всичко онова, което е точно като дарове, както ти каза, и потенциал, той може да дойде в нас. И знаеш ли, тук не знам дали да споделя, в нашето семейство мама не е успяла да развие един дар, баба, нейната майка също. Това е пеенето. Аз от 4 години се занимавам с пеене и последните 2 месеца работя с поп-певицата Тони, която, повечето от аудиторията може би познават песните и както преди всичко било на сън. Вчера бях на вокален урок с нея и тя направо се изуми, като ми каза, Калянче, ти днес изпя от фа до фа. Това са 2 октави.
И аз не можех да повярвам какво ми се случва. Това е нещо, което толкова съм искал да правя като дете, защото, знаеш ли, когато виждах мама да чисти и вкъщи с един стар кастофон от едно време сини лампички, тя си пускаше песни на Панайот Панайотов, момчето, което говори с морето и си пееше, толкова бях щастлив, когато я виждам тя да е щастлива. И сега, когато аз си развивам все повече пеенето и днес като се чух с тях да ми пожелаят успех и казвам, мамче, другата седмица, като си дойда, ще ви запея. И викам, обещал съм ти една песен на Панайот Панайот. Просто е така да ги зарадвам. И дори исках да го кажа това, за да видят хората, че когато наистина човек помири всичко това, той се свързва с потенциалите на семейния род, които не са били могли да бъдат проявени. Аз много се радвам, че вървим от дядовците и бабите към родителите. Някакси много правилно ми се струва, сякаш вървим един много хубав път. И затова сега следващия ми въпрос към теб ще бъде защо е важно, според семейните констелации, да сме малки пред родителите си. Това е едно от най-основните неща, което на много хора е трудно. На мен също през годините беше изключително трудно, тъй като аз съм много така любознателен и много бързо израствах. И в някакъв момент ние буквално все едно почваме да ставаме арогантни и да виждаме себе си като новото поколение, което знае повече и да заемаме едно място към родителя. Аз знам повече, аз ще ти кажа. И ние точно тогава излизаме от този закон да бъдем по-малки. И забравяме, че този човек и тази жена и този мъж са ни дали живота, най-ценното, както казва Хелингер. И всъщност, когато ние не се смиряваме пред тях, това означава, че в егото ни има една наранена част, много болезнена. Защото смирението много често като поклон в йогата, ти знаеш, детската поза, тя е позата на смирението. Когато се смирим в нея, точно тогава отваряме кутията на Пандора, от сърцето ни излизат най-дълбоко потиснатите чувства и емоции. Но хората не го правят много често в терапията, аз го виждам, работейки с толкова хора, защото отваряме ли кутията на Пандора, хората, ако не са готови да преживеят голямата криза и да разширят вътрешно контейнера си на удържане на емоция, т.е. те тогава съзряват емоционално, те не го правят. И затова терапевтичният процес е процес и продължава определено време. И всъщност, ако терапевтът е минал през всички тези неща, той може да го доведе клиента до там. И наистина тогава накрая, човека капитулира и той всъщност вижда и си казва, Господи, аз къде съм бил? В каква позиция? И той тогава застава на правилното място. Започва наистина да гледа на родителите си като те са моите родители, аз съм само детето за тях. И дори тогава той отново е със същите знания, отново е със същия интелект, но вече вътрешната позиция е различна. Той е смирен. Но това се случва, когато през самия път на процеса, дали с констелации, дали е в диалогична форма или с други техники в самия терапевтичен процес, клиента трябва да овладее и да се справи с всички тези емоции, защото много често чувствата, емоциите, които са били потискани, защото, както ти каза, работя много и с метода на вътрешното дете и тук ще го намеся за малко, когато в даден момент не е давано правото на детето да преживее дадена емоция, после ние като възрастни имаме право да я върнем. Михаил Литковски, известният руски психолог, говори за това. Ние трябва да я изживеем, да си позволим да я изживеем отново, за да може да я интегрираме по един здрав начин. Защото когато тя не е интегрирана, тя стои потисната в нас и тя търси начин отново, както в констелациите нещо, което е изключено, то търси винаги. Юнг говори за тези неща, нали, в теорията за цялостната интегративната личност и сянката ни. Онова, което е потиснато, то винаги търси проявление да се покаже, да бъде интегрирано. При мен остана много силно нещо, което искам да го кажа. От това, което ти каза, че процесът терапевтичния, пък и дори процесът, свързан с това принципите и работата с семейни констелации да се проявява, е дълъг. Ти спомена за личната ти работа, която продължава 12 години. Да.
отново преди малко каза, че това е дълъг процес и това е много хубаво хората да го чуят, защото ние си точно говорихме за балоните на обществото, за нагона към смъртта и за едни очаквания, че нещата ще станат при 5 срещи, при психотерапевт, при една работа в група, семейни констелации, да. А това е толкова дълъг процес, ние можем да работим и трябва да работим цял живот. Абсолютно. Ако човек приеме точно така, като отговорност да го направи, той няма да го възприема като тежест, защото всичко в човешкото поведение става дума за възприятие. Как го възприемаме? И ако той го възприеме като път на една работа, която свърши ли примерно, защото не всеки, тук искам да кажа, да не ги плашим хората, защото не всеки може да работи толкова години. Има хора, които буквално могат за няколко години да постигнат огромни резултати, защото не всеки има толкова тежка семейна история и карма, както примерно аз съм бил и съм наследил, но аз се радвам, че съм имал толкова тежка, защото аз за това и толкова брилянтно, буквално и с остър ум виждам и хващам бързо моделите на хората. Те някой път се изумяват как го правя. Но това е заради дълбочината, заради това ровене, което ми се случва години наред. И затова казвам, че може при някои хора да е по-кратко, но въпросът е, че трябва те да се подготвят, че това е процес. И затова и много ме яд на много подкасти и много неща в България, които малко напудрят нещата. И направо дайте да си кажем истината. Наистина. Нещата не са такива, каквито ги представят някои хора. Трябва да се казва истината, защото дори и да откаже някои хора от някакъв процес, това не е техния път и те не са готови да израстват. И това е окей за тяхната душа. Но други хора, които чуят, си кажат, да, добре, наистина ще трябва да се положи усилия. Да, те са готови и ще ги положат. Защото ти положиш ли ги веднъж в живота си, както аз съм го направил, на мен сега ми се случват чудеса. Аз ти казах преди да започнем разговора, тази седмица ми беше седмица на някакво изстрелване. Поканиха ме от Чикаго за конференция. След това дамата ме покани на есен да отида в Сингапур и в Венеция. Друга жена на следващия ден се свърза с мен, която е психотерапевт и е основател на метод, който работи с зависими от хероин. И на 11 май имаме среща с нея и просто не знам какви още неща ще ми се случват. Защото всъщност когато наистина ние отработим неща от семейната система като карма, ние влизаме в потенциала си. Аз вече виждам моя потенциал. Аз искам да се занимавам с изследователска дейност, за да мога онова, което всъщност съм натрупал през своя опит и толкова много тежка съдба, аз да дам на хората. На есен записвам и невронаука, надявам се докторска степен да защитя с нещото, което искам да предам по отношение на това, което съм установил за мъжете и за техния труден път. Искам да го направя като дисертация, за да мога наистина да помогна, защото виждам в днешното време колко загубени мъже има. Загубени от гледна точка, загубени в превода, защото липсващия баща, нездравия модел на баща, бащата, който е бил там, но е бил емоционално, тотално отсъстващ, това оказва влияние особено на мъжете. Защото те по теорията на Юнг и в един момент през тинейджерството те имат нужда да се отъждествят, да се огледат в този здрав образ, анимуса. И този баща да види качествата на това момче, като треньор, като учител, да го поведе и да му каже, сега ще бъда до теб и дай да развием твоя потенциал. Ето това е здравата функция на бащата. Тоест, ако можем да обобщим, важно е да сме малки пред родителите си, за да можем да се, дори да сме така в медитация, да си представяме как протягаме ръчички към тях. Точно така. Как сме едни малки деца и имаме нужда да се свържем с нуждата си към нашите влизаме тогава в смирение. Родители, за да потече към нас, за да получим, за да се отворим, да получаваме, защото само детето може да получава. Точно така. И много ти благодаря, че го каза. Знаеш ли, през годините направих, още когато завърших метода, направих няколко медитации с семейни констелации и години наред те бяха в YouTube канала ми безплатно. Много малко хора ги ползваха. Хората, които ги ползваха, долу под видеята бяха писали такива хубави коментари.
И някак си толкова се ядосвах и си казвах, Господи, аз толкова ценни неща съм направил, за да може да помагам на хората, защото винаги ми се е искало да помагам на хората, когато успях да си помогна на себе си. И сега апелирам хората да видят Patreon канала ми, ДНК Любов, DNA Love Community. Отново там има безплатни материали и дори цялото съдържание реших да го кача за една седмица, да имат free trail безплатно, за да могат да работят с тези медитации. Да, защото това е много силно. Дори самите жестове, които ги дават, ето това протягане към родителя. Така. Аз имам нужда от тебе. Аз съм малък. Да. Дори само да си го повтаряш това, аз съм малък. И дори само във визуализацията и когато тази визуализация започне вътре на ниво мозък, защото знаем, че той е линеен, той не отчита бъдеще, минало, настояще, той разбира всичко като едно. И всъщност ние, когато го правим в съзнанието, това работи и лекува. Мои ученици, защото бях психолог в 2 училища. В първото училище беше моето, което съм завършил до 12 клас. Бях буквално като колега с моите учители. Там на мои ученици в краен курс, когато идваха при мен в кабинета и започваха да ми разкриват себе си, нещата, през които преминават, аз им давах някои от медитациите. Толкова много са им помагали. Просто, наистина, дай Боже, хората все повече да виждат тези неща, които правя аз и да се докосват и да взимат от безплатните неща, които съм направил, защото аз съм ги направил от все сърце. Защото, знаеш ли, преди години, когато нямах възможности, работех буквално с една заплата и започнах да уча и да се развивам и да ходя на психотерапия, аз от всякъде, откъдето виждах безплатни неща, аз си взимах страшно много и после си казах, щом съм взел толкова много, аз трябва да предам нататък. Да. Някак си като един вътрешен закон го усещах. Аз ти споменах в предварителния разговор, че много неща съм интегрирала за себе си от семейните констелации. Това, което ми всъщност все още малко ми стържи и ми е трудно и изисква повече време, е това да се чувства малка пред родителите си, съответно и към двамата, но най-вече към баща ми. И семейните констелации много помагат за този процес. Аз всяка една йога практика завършвам с на земята челото на земята, ръцете напред, точно въпросната като детска поза, с благодарност можеш ли сякаш го правя за него. Точно така, но направи го за себе си и в другия път опитай да кажеш татко, моля те, татко, моля те, татко, моля те, няколко пъти, татко, моля те. Като смирение. Още по-дълбоко и да изричаме, защото словото, нали знаем в религията колко е силно, първо беше словото и когато ние изричаме на гласа ни, вибрацията, тя променя структурата на тялото. Знаеш, че от година и половина започнах да изричам определени мантри сутрин за себе си като настройка за деня. Толкова силно влияе това нещо, тялото ми започна да чисти още някакви остатъчни неща, които не съм бил могъл да изчистя от терапията, само през изговарянето. Аз съм много вярващ човек, татко ни възпита във вярата, но не фанатизъм, а наистина вяра. И буквално това, което си казвам всяка сутрин е, Господи, нека се свързвам с сърцето, с истината днес. Нека служа. И тези малки жестове, те работят, както Абсолютно. паленето на свещи, споменаването на имената. Сутрин аз започвам също с челото в земята и с пред молича на олтар да си представя, че зад гърба ми е баща ми отдясно, майка ми отляво, точно както е по принципите на семейните констелации, малко да си ги представя отзад, че се нареждат, че ми дават сила. Така че всичко това и тези медитации, тези неща и тези техники, които ти даваш, със сигурност работят. Да. И е важно да си ги държим, да си ги правим. Да, точно това, което каза сега. Радвам се, че го каза по този начин, да ги правим. Исках да допълня, че е необходимо хората да са постоянни, защото виждам, че в някакъв момент хората си мислят, че ще направят едно нещо като медитация 1, 2, 3 пъти и то ще заработи. Понякога трябва да се прави много дълго време определено нещо, защото душата ни не е готова. Не е готова да стигне до определено място
колкото на нас съзнанието ни иска. И ние през, през желанието си да сме на друго място в живота си. Имах така много интересни случаи с мои клиенти, които ползваха медитациите много, много време. Няма да забравя никоя една клиентка, как една вечер просто ми писа и каза: Калян, слушах я и нещо се случи. Онова движение на душата, което казва Хелингер, буквално се едно в един момент нещо клика в теб и се намества в душата ти и ти вече си друг. И точно това се е случило и с нея. Аз съм го изпитвал в моя процес с семейни констелации с нашето семейство и просто е велико. Велико е. Исках да кажа тук и за един документален филм, в който преди 2 години участвах. Филма беше за финансовите измами. Живот на заем. Агенцията Ресина. Тогава бях на кастинг и ме одобриха с още 3 души от България, които са станали потърпевши от такива финансови измами, и през семейните констелации ние успяхме и това дори да отработим в нашето семейство. И аз там разказвам във филма, който през 2024 година лятото буквално беше представен и на Times Square в Ню Йорк. Те са изключително прекрасни хора от самата агенция, международна такава, която прави документални филми, свързани с образование на обществата. А как всъщност минава това нещо през семейните констелации? Много интересно. В рода на майка ми, семейството и на баба и на дядо, двете семейства са били по някакъв начин заможни хора през времето. По време на турското робство, или вече не знам как да го наричаме, защото всеки използва различни термини, в рода на баба е имало мъж, който е бил така много силен човек. Те са го наричали с определени там прякори, както са били. Той бил на бял кон и е стоял и е пазил семейството, защото са били много хора в дома и се занимавали с земеделие, имали са и много злато. И в един момент той е отишъл на някакъв празник и турците тогава питат деца и те казват, че той го няма, и отиват да отмъстят и изколват буквално абсолютно всички хора в семейството. И аз тогава питам бабче, как просто този човек е продължил живота? Тя вика: не знам, наистина не знам, но просто се е случило. И как това оказва влияние на парите в нашето семейство. Години наред после и в рода на дядо ми, по време на национализацията, много хора са изгубили имотите, парите и всичко. И до нашето семейство стига този модел. Ние по някакъв начин да бъдем обирани през тази война между българи и турци. И майка ми преди 13 или 14 години беше станала поръчител на една дама от турски произход, от майка ми, от добротата си. И тази дама в един момент избягва в Англия и майка ми остава буквално тя да плаща кредита. Аз тогава бях супер бесен, вече се занимавах с констелациите и търсих начин. И в един момент през констелациите аз видях, че войната трябва да бъде помирена. Там, където имало война, ти трябва да го помириш през любов. И какво започна да става в моя живот? При мен започнаха да идват турски деца и хора от турски произход и аз започнах да им помагам. И сега бизнес партньора ми е с мюсюлмански произход. И сме толкова близки, като братя сме. Буквално аз тогава, помагайки на тези деца, и наистина с любов, защото аз обичам децата страшно много, буквално след няколко години една дама, приятелка на майка ми, и казва какво да направи. Майка ми го прави и жената, на която беше станала поръчител, започна да изплаща кредита и го изплати до стотинка и ни върна парите до стотинка. Ето това прави любовта. Когато ти спреш войната вътрешно, ти буквално пренаписваш историята. И това разказах и в документалния филм Живот на заем. Може би ще сложим и линк отдолу, за да могат хората да го видят. Много въздействащи истории и на другите хора, които са във филма. Наистина аз, когато го гледах, плаках. Плаках сигурно вечерта през цялото време на филма, защото толкова добри хора, толкова мили хора и понякога просто от и от незнание дори ни се случват дадени неща. Аз затова толкова вярвам в образованието също. Защото ето, благодарение на това образование, благодарение на семейните констелации и благодарение на това, че аз се развивам като терапевт, успяхме да спрем това.
като история в нашето семейство. И буквално плода беше и този филм. Страхотно. Сега вече мисля, че имаме право да продължим напред с следващ принцип от семейните констелации. Лека по лека да влезем към партньорските отношения. Мисля, че изчерпахме, постояхме, поддържахме трудни теми. И преминаваме към темата за партньорството. Важен принцип, в който е баланса на даване и получаване. Ти спомена за него в началото. Защо трябва да сме отговорни, пораснали в партньорството си, да съблюдаваме този баланс? Много учения в днешно време учат за това, че жените трябва да се научат да взимат, да получават. Не говорят обаче за това, че трябва да има баланс, а говорят как да се отворим, да сме женствени и да получаваме. Аз пък си спомням едно изречение, което съм чула преди много време, което го приписват на баба Ванга и което е останало много силно в мене, то е: не искай твърде много, защото не можеш да му платиш цената. Може ли да кажеш малко повече за това колко е важен този принцип в партньорските отношения, да съблюдаваме този баланс на даване и получаване? Много хубав въпрос и по много хубав начин го зададе и с примера с цитата от баба Ванга. Една от основните теми в моята работа е постоянно темата за партньорските взаимоотношения с хората, с които работя. Семейните констелации разделят в точно този принцип на взаимоотношенията на виждащата и на сляпата любов отново. Сляпата любов е когато ние не сме получили достатъчно или не сме видяли това, което сме получили от нашите родители, ние после в партньорството отиваме от ролята на дете. Влизаме буквално като едно дете, което има своите липси, своята ненахраненост емоционално и влизаме там буквално с изисквания. Много често, когато в едно партньорство единия влиза в изисквания и са във война, аз винаги знам, че този човек, който е с изисквания, дълбоко не е интегрирал връзката с майката. Защото Хелингер какво казва в книгите си? В очите на партньора ние виждаме очите на майката. Защото майката е първият ни образ на партньорство. Тя се грижи за нас. Тя е този човек, който до буквално 3-4 година, 5-та дори, ние сме в нейното влияние, така наречено емоционално, и няма как. И всъщност баланса, за да бъде такъв, е нужно ние да влезем в виждащата любов, която е всъщност любов между двама зрели индивида. Зрели, които знаят да уважават границите на другия, които в един момент, когато другия каже: твърде много е това за мен, или пък сега нямам капацитета, нямам ресурса, нещо се случва в моя живот, в моята работа, в бизнеса ми, можеш ли да ми дадеш пространство? И другия, когато може да го направи това, когато има диалогичност, когато има спокоен диалог, това означава, че този човек наистина е зрял. Той има емоционалната зрялост, той има този контейнер вътрешно на удържане на своята емоция и той няма да влезе във война с човека. И всъщност всичко друго извън това, което описах във виждащата любов, е в сляпата любов. И там всъщност хората, които са в такива партньорства, те много често са на терапия или пък ако нямат тази възможност, живеят постоянно в етапа на войната. Това е, мисля, че третия етап от взаимоотношенията, защото първите два са свързани горе-долу с honeymoon period, нали, този медения месец, който там буквално виждаме идеалистично партньора и сме обляти изцяло тялото ни и мозъка ни в хормоните на любовта. И всъщност в третия период вече започваме да виждаме човека в реалност с неговите недостатъци, с всичките му страни и качества. И тогава вече започват всички от тези проекции и всичко това, което не е отработено. Буквално партньора ни е огледало на това какво ние още имаме да свършим за себе си. И повечето хора не искат да го чуват много често, обаче, мили хора, това е. Всяко едно нещо и всеки един терапевт, който говори през принципността на живота, той няма да ви каже друго. Той ще ви каже: партньора ти е огледал на това, което ти трябва да израснеш за себе си, за да достигнеш до твоя потенциал и да се чувстваш свободен, осъществен като човек. И всъщност ти, когато го направиш, ще бъдеш изключително благодарен на партньора. Но много често ние с такъв партньор, когато сме в нездравото, все още
емоционалното нездраво, ние проектираме онова, което сами не искаме да поемем отговорност за него и да надградим. Мисля, че така по-кратичко, но ясно би го описал по този начин. Всъщност семейните констелации, принципите, баланса, даване и получаване ни помага да сме по-добри за живота си, по-добри партньори, абсолютно, по-добри родители, по-отговорни, осъзнати, виждащи, работещи. Винаги. Те просто са принципи, които буквално ни карат ние да достигнем зрялост. Mm-hmm. Да достигнем зрялост, както са имали нашите предци. И знаеш ли, сега се сещам и за примера за твоята баба. Те защо са имали зрялост? Аз когато отида на село и гледам баба, защо е имала зрялост? Защото е нямало урбанизацията, защото е нямало лекотата, нямало е лесния живот, където в лесния живот какво става? Защо казват източните народи? Добрите времена създават слаби хора. Слабите хора създават лоши времена, но лошите времена след това създават силни хора. Защото наистина живеем в свят, който всичко ни е наготово. Морган Скот Пек, американският психиатър, казва, извежда понятието да отлагаме удоволствието. Колко хора днес отлагат удоволствието, когато в един момент гледат детето и му ръгнат телефона в един момент, вместо да си направят неудоволствие, да се погрижат и да го занимават, те да измислят нещо. Моята бивша приятелка от тинейджърските години, която и до ден днешен ми е приятел и партньор в всичко, което ще разгръщаме за международния пазар, тъй като тя е спортен психолог, Надя Младенова. Изключително я обичам и ако гледа този епизод, Наденце, ти си уникален човек. Тя е, как да кажа, един такъв пример като майка. Миналата или по-миналата година в подкаст, моя подкаст, който бях започнал, но заради много други неща, сега е на стендбай, тя тогава я бях поканил и беше направила книжка. Книжка, за да може да успокои сина си, защото той му предстоеше операция на очите. Тя беше направила тази книжка, после и помогнах и издадохме книжката. Тя се казва "Отиваме на очен лекар". И вътре тя обясняваше целият процес и детето прочете книжката и нямаше страх. Ето това е отговорният родител. Ето това е зрелият родител, който как да кажа, не минава и така между капките. Да, много е трудно, но всеки един човек, който не иска да даде най-доброто, той го прави и се старае да го направи. Аз не съм още родител, но аз си казах още като дете, че аз ще поема отговорност първо да осъществя себе си като човек, за да не предам травми и всичко това, което на мен ми се е случило. Защото това е най-голямата отговорност, която един човек може да поеме за децата си. И знаеш ли, точно такива хора идват при мен. Млади хора между 25 и 35-40 годишна възраст, които казват: Калян, идвам, за да ми помогнеш да отработим някои мои неща. Аз искам да бъда осъзнат родител, не искам да предавам онова, което на мен ми е било предадено като товар. Защото аз самия вярвам в това и го направих за себе си. И знам, че аз ще минимизирам щетите върху детето си. И заради всичко, което знам за човешкото развитие и израстване, ще се постарая наистина да направя най-доброто за тях. Точно това казва Никос Казанзакис, че нашия път трябва да е винаги леко нагоре, не да е супер стръмен, но не и да е съвсем равен. Трябва да има предизвикателства, трудности, трябва да има надграждане, да вървим стабилно, уверено. И в лична сила и в майсторство, за което ни помагат семейните констелации, психологията, психотерапията, медитациите, всичко, което резонира със сърцето ни. Аз много ти благодаря за този разговор. Мисля, че чрез него ние извървяхме един път заедно на порастване. Преминахме през рода, говорихме за рода, за трудните неща, за това как трябва да съблюдаваме принципите на принадлежността на всеки един член от семейството, дори да е трудно. Преминахме през връзката с родителите и за това как трябва да се опитваме да държим в сърцето си идеята, че ние по отношение на тях сме деца, за да можем да сме големи, да сме равни като партньори и да сме големи по отношение на децата си. Преминахме
и през темата за партньорството, през това да съблюдаваме баланса на даване и на получаване, а не просто да взимаме. Само като едно дете. Като едно дете. И този разговор това направихме. Очертахме един път на отговорност, на лична сила и на това да сме господари, майстори на своя живот. Абсолютно. И ние тогава наистина живеем спрямо потенциала си. Ние започваме да го развиваме и да се свързваме с него. Аз много ти благодаря наистина за поканата и за възможността да го направим, за да може да достигне до повече хора. Защото вярвам, че всяка една дума ще ги докосне, защото всичко това, което аз давам е от сърцето ми. Аз ти благодаря също и нека да продължим да си говорим в моя канал или в твоя. Ще се радвам да продължаваме напред. Аз също. Благодаря ти. Всичко добро. Всичко добро е на теб.